Лечението на онкоболните ще се заплаща на болниците по нов начин. Лекарите и пациентите обаче са притеснени, че ще бъдат ощетени. Мария Ванкова по темата. Здравейте! В навечерието сме на Световния ден за борба с рака. Статистиката показва, че у нас броят на онкоболните расте всяка година. Последните данни са за 2013, когато новооткритите случаи са 37 000, 18 000 са починалите. На този фон Здравната каса предлага нов начин, по който да плаща на болниците химиотерапията и съпътстващите високоспециализирани изследвания. Вярата в лицето на хората ли я виждаш или наистина в боки? Едно нещо обединява тези жени – диагнозата рак. След като я получават, попадат в група за взаимопомощ в столичен онкоцентър. Със социални работници и психолози минават заедно по трудния път. Давайте да слагаме сега. Венета е сред тези жени. Преди 3 месеца разбира, че има рак на гърдата. Следват операция и химиотерапия и социална помощ от 230 лева. Протезата само ми струва 230 лева. За перука не останаха пари. А за да купите протезата, трябва да се купи и сутиен, на който да сложите протезата. Сутиен е 85 лева. Нашите пациенти споделят за това как се чувстват, когато им опада косата, когато ги гледат с пренебрежение, когато лекарите се държат неподходящо с тях. И всъщност по време на тези срещи те си дават надежда и кураж. Здравната каса предлага по-голям брой клинични пътеки за химиотерапия, които да включват компютърна томография и ядрено-магнитен резонанс. Парите, които ще плаща по тях обаче, са твърде малко, твърдят специалистите. Всяко намаление на финансирането би било катастрофално за достъпа на редица пациенти до онкологично лечение. От касата обясниха, че предложените цени са съобразени с бюджета й, а високоспециализираните изследвания са включени в клиничните пътеки, за да спрат практиката болници да искат отделно направление за изследванията и така да ги отчитат 2 пъти. Същинските преговори за това какво, колко и как ще плаща касата в областта на онкологията започват от утре. До месец март страните трябва да постигнат консенсус, за да може националният рамков договор за 2016 година между лекари и каса да бъде подписан и да влезе в сила от април. Мария Ванкова за лечението на онкоболните у нас.